Уважаеми зрители, отново сме в студиото. Нашият събеседник е вече при нас. Казваме добро утро на господин Велизар Енчев. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че отново сте в нашото студио и имаме възможност да поговорим с вас, защото вашата оценка и мнението ви е доста важно, пък има нужда да се ориентираме в това, което върши управляващата каста. Всъщност не знам дали е управляваща и дали ще бъде управляваща. Правителство или избори? Какво смятате? Ако говоря за моето желание, две в едно най-добре или по-точно, както беше вече предложено от някои юристи, на 2 юни парламентарни извънредни парламентарни избори, на 9 юни европейски избори, тъй като това било, казват, европейска практика, да няма в един ден, заедно с европейските избори, други избори, друг вод. Това е моето желание, но моето желание, както забелязвам в последните 30 години, след началото на така наречения преход, или началото на строителството на капитализма, желанията са едно, реалността е съвършено различна. Струва ми се, че се отива към, за съжаление, се отива към нова сглобка, нови 9 месеца. Така че, ако трябва да отговоря на въпроса какво ми се иска едно, какво е възможно да стане друго, а може би ще стане нещо трето. Но аз смятам, че единственият човек в България, който знае отговор на вашия въпрос, това е Бойко Борисов. В новата мозъчна кутия са заложени всички тези схеми, всички тези зависимости, най-вече които касаят пряко него, Бойко Борисов. И той е човека, който не само знае отговор, но който ще реши дали да имаме парламентарни избори извънредни заедно с европейските или не. Той е и главният проблем на България, да нека да го кажа направо, тъй като в последно време много коментатори, в това число често пъти аз съм го правил, визираме като главен проблем на българската демокрация новото политическо творение на президента Радев, Продължаваме промяната. Това е един грубо, много грубо казано политически урод, който обаче, както знаем, средната продължителност на живота на такива партийни проекти е 7-8-9 години, за съжаление. А за още по-голямо съжаление, вчера трябваше да чуя от социолога Слави Василев, политолога Слави Василев, да, че според него, докато са живи Пеевски и Бойко Борисов, те ще ни управляват. Или грубо казвам, те ще ни яхат. Не ми се иска да мисля в тази посока, но тази перспектива е все по-близка до действителността, за съжаление. Те обаче някак обвързаха своето управление и своето присъствие с геополитически събития, от чиято страна те като че ли стоят от губещата страна, има предвид. И това дали по някакъв начин ще повлияе на тяхното управление или не? Бетонирали са се тук? Геополитическата ситуация, либето за тази мръсна коалиция и създаването на тази организирана престъпна група в българския парламент и в изпълнителната власт. Това е много удобно, алиби, и то според мен ще трябва още дълго. А пък надявам се да трябва по-кратко, ако събитията на руско-украинския фронт в Украина доведат до своя логичен завършък, който от военна гледна точка вече се очертава. Така че алибито е много добро за тази порочна сделка, за това кръвосмешение, което става между партии, които до вчера взаимно се отричаха и в момента взаимно се нападат по начин, по който мога да кажа, че в цивилизованния свят не е познато. Освен това, казвам кръвосмешение, ми не е ли кръвосмешение факта, че министърът на електронното управление Йоловски ходи с въоръжена охрана от Националната служба за охрана, тъй като е бил заплашен от човек, който управлява България и който, както знаем... И негов съпартиец. Негов съпартиец. Също съпредседател. Както знаем, беше уличен в клетвопрестъпничество, в измяна, т.е. в измама, с деклариране на недеклариране на чуждогражданство. Това не е ли перверзия? Това не е ли кръвосмешение? Което ме кара да мисля, че това, този политически урод, който фактически се създаде на политическата сцена, за голямо съжаление ще има живот още, съгласен съм с Слави Василев, още 4-5-6 години. Абе, 2 мандата, 3 мандата такива политически проекти имат право на живот. Още повече електората, младия електорат, подчертавам това, доста лесно тръгва по този път. За съжаление, голямо съжаление. Ще следим какво се случва там, разбира се, и какво точно, до какво точно ще доведат тези процеси, но докато това се случва и докато тези хора си преговарят някъде на тъмно и на скрито, държавата ни е заплашена от редица проблеми. И то вече бих казал, касаещи националната сигурност, пряко и недвусмислено. Какво се случва в момента на границата ни, а и отвъд нея, във вътрешността на страната?
Днес трябва да заседава всеки момент в Народното събрание правната комисия, която ще разгледа, ако не греша, промени в административния закон, закон за администрацията, и забележете, законопроектът е внесен от две водещи фигури в СГЛОБ, като от Делян Пеевски, от Бойко Борисов, с който законопроект си иска увеличаване броя на граничната полиция с цел да се охранява по-добре границите и бежанските центрове в различните населени места в София. Но според мен проблемът е друг. И тук главният отговорник за този проблем е Бойко Борисов и партия ГЕРБ, защото много добре си спомням 2016 година, когато бях народен представител в парламента, когато се приемаше решението за строежа на Великата китайска стена по границата, от парламентарната трибуна експерти станаха и заявиха, че тази гранична ограда, която се предлага два реда и струваше три пъти повече от предишната гранична ограда, правена при правителство, ако не греша, на БСП и с военния министър Ангел Найденов, тъй като тогава армията участваше в строежа, нефункционална и няма да спре мигрантския поток. При това два реда гранична ограда, три пъти по-скъпа, както казах, и се предлагаше официално от трибуната на парламента, а и експерти в медиите тогава предлагаха да се копира гръцкият вариант. Бетон на 5-метрова ограда и още 3 метра телена ограда над бетона. Нещо, което виждаме на границата между Съединените американски щати и Мексико, нещо, което виждаме в Израел, с израелската ограда, макар че тя видяхме какъв резултат, как лесно беше преодоляна, но това не беше... Там даже е много по-сложно. Там има особено няколко вида видеонаблюдения под различни форми, защити. Гръцкият вариант на оградата по река Марица, сухопътната граница между Турция и Гърция. Тази ограда практически е непреодолима, поради което мигрантите от Турция минават само по морски път. За съжаление, често път се завършва трагично. Но тогава управлението на партия ГЕРБ и коалиционните им партньори категорично реши изграждането на тази двуредова ограда. И всички добре знаем как беше възложено на областните управители на Хасково, на Ямбол и, ако не греша, на Бургас, сами, тъй като става дума за стратегически обект, но с много кратки срокове, да взимат решение за фирмите под изпълнители и изпълнители на проекта. Вината е на Бойко Борисов, че не построиха ограда по границата, която може да възпира реално този бежански поток. И тъй като аз тогава бях първият, който сезира прокуратурата за тези въпроси, Елена Йончева беше доста след мене, макар че в публичното пространство остана нейното име, и си спомня при срещата, която имах в главна прокуратура с тогавашния главен прокурор, ако не греша, Сотир Цацаров беше. Да. 2016. Документите, които показахме в главна прокуратура на експерти, които смятаха, че това е абсолютно разхищение, което няма да даде до нищо, за съжаление, парламента си гласува нещата. И пак ще кажа, главният отговорник за това е Бойко Борисов. Същия Бойко Борисов сега и неговата партия ГЕРБ, заедно с Делян Пеевски, предлагат нещо, което е доста закъсняло и мисля, че след дъжка чулка. И защо аз продължавам да твърдя, че главните проблеми в държавата в последните 20-ти на години, или да го кажа от 2007-2008, откакто се появи на политическата сцена Бойко Борисов, а след това неговия проект ГЕРБ, главната причина е партия ГЕРБ и нейният лидер Бойко Борисов. За голямо съжаление, както казах в началото на разговора, от него зависи, невероятно да го кажа, но от него зависи от Бойко Борисов, дали ще имаме правителство или не, дали ще имаме извънредни парламентарни избори или не. Не знам, това е като някаква напаст, от която няма спасение. Като че ли така се развиха ситуацията, така се развиха събитията след редица политически решения и грешки, въобще на това, което може да обобщим като каста политическа, която е в... Бих казал престъпление, не грешки. Защото най-голямото престъпление, заради което в момента разговаряме и анализираме тук, а което можеше да бъде предотвратено, е онзи запис, който Радостин Василев, помните ли, изнесе. Запис, за който прокуратурата трябваше отдавна да реагира и да привлече към наказателна отговорност, разбира се, първо да започне следствие, да ги разпита, участниците в този запис, които твърдяха как ще манипулират изборите, как се манипулират изборите, как се гласуват с чуждо посолство американското своите действия и назначенията в администрацията, което се е пареселан с държавна измяна. И какво последва от това? Какво последва от разкритията в българския парламент, от трибуната на парламента, на шефа на ДАНС, господин Тончев, за съветник на външнополитически съветник на министър-председателя Петков, който изнасял официално
държавна информация, държавни тайни към Република Северна Македония. По време на преговорния процес, по време на който ние безславно капитулирахме с приемането на плана Макрон. Какво последва от това предателство? Пар екселанс от трибуната на Народното събрание? Нищо. Какво последва от записа на Радостин Василев? Нищо. Което ме кара да мисля, че в България, ако говорим за преосноваване на държавата, може би първо трябва да започнем от преосноваване и рестарт на съдебната система и на първо място на прокуратурата. Тъй като от убийството на нотариуса разбрахме най-страшното. Най-страшното, че всъщност прокуратурата е била използвана не само за чадър на престъпността в България, престъпността по високите етажи на властта има предвид, но прокуратурата е била използвана и е използвана, може би, в момента като бухалка за респектиране и за елиминиране на политически противници. Това не е ли страшно? Много да. Това е едно от ужасяващите лица, но иначе либерално представената за нас демокрация. Аз в нея не виждам обаче нищо разбираемо. А, като казахте либерално представена демокрация, ние имаме една новина от снощи от Европейския парламент. Една либерална новина, в кавички либерална, която направо ме плаши. Може би сте го видели, може би не сте го видели, но Европейския парламент е приел с огромно мнозинство, около 500 и нещо гласа и само 25 или 26 против и 20 на въздържали се, решение, макар че те решенията, слава Богу, на Европейския парламент не са задължителни, за налагане на наказателна отговорност на физически и юридически лица, които нарушават санкциите срещу Руската федерация, поначало, които нарушават санкциите, наложени от Европейския съюз. В конкретния случай се визира нарушаване на санкцията на Руската федерация. До момента отговорността не беше наказателна, а беше административна, с глоби. Значи в момента, ако някоя фирма, изречението гласи решението на Европейския парламент, съзнателно погазва санкциите или ги заобикаля. Това са много разтегливи формулировки. До 5 години затвор. 5 години наказателно отговорно затвор. 5 години затвор. Да. Как ви звучи това нещо? Това да направо ме плаше. Ако трябва да го определя като фашизъм, това е много меко. Това е неолибералния фашизъм. И забележете, това е на десните партии в Европейския парламент. Тези десни партии, които онзи ден, миналата събота и неделя, нали, имаха конгрес тук в София и решиха да подкрепят за нов, първо да членуват в Европейската народна партия, да подкрепят за нов мандат Урсула фон дер Лайен. Е, същото Урсула фон дер Лайен и нейните партии и политически сдружения, които са около нея и които гласуват в Европейския парламент, са в основата инициатори на това решение на Европейския правед, страшно плашещо. Много интересно дали под тези удари ще попаднат американски фирми, които май са основните за обикалящи въпросните санкции. Не знам дали това се случва на територията на Европейския съюз, но... Не, визира се Европейския съюз. Визира се само Европейския съюз и граждане. Значи, големият въпрос, който се задава сега, кога ще дойде момента, страшно е да го изрека, но може би по-добре да го кажа, за да се подготвят хората, когато физически лица ще бъдат подложени на наказателна отговорност в България и в Европейския съюз, в рамките на Европейския съюз, заради това, че имат критики и са несъгласни с режима на санкциите. То по-скоро май така ми звучи. Натам отиват бъде... нещата. И ако ние сега, ако аз и вие смятаме, че режима на санкции по отношение на Руската федерация са във вреда на България, Орбан го говори открито, министър-председателят на Унгария, ще подлежим на наказателна отговорност, а пък не дай си Боже да подлежим на наказателна отговорност заради това, че в руско-украинския конфликт смятаме, че руската страна има всички основания или голяма част от основанията за тази война. Тогава какво следва? Тогава вече идва този въпрос, дали репресиите няма да започнат. Отдавна говорим по тази тема. Неолибералният фашизъм настъпва. Природонаселението, електората мълчи и разбира се, аз се надявам да се събуди на европейските избори, но аз мисля, че не е далеч деня, за съжаление го казвам и не искам да го изричам, в който може би медии ще бъдат закривани, защото те колко медии останаха, в които свободно може да се говори. Броят се на пръстите на едната ръка. Абсолютно, буквално е така. Споменахте Елена Йончева. Тя, колкото знаме, председател има отношение към една от комисиите, които имат ли роля към това, за което говорите като процес всъщност? Няма информация. Това, което прочетох снощи, да. И го прочетох в Медиа Пул, между другото. Ага. Едно американско издание. На местна почва. Нямам основание да не вярвам. Имаше линк към решението, но няма време да го видя. Това е голямата новина, според мен, най-страшната новина, която ме кара да мисля, че в България предстоят подобни неща, ако на избори следващи ние не променим нещата. Време е в България, в Европейския съюз, надявам се на европейските избори, да наделят представителите на гражданското общество, което мисли за интересите на Европа, а не за интересите на новата либерална демокрация,
Сега всички казват и се надяват на победа на Доналд Тръмп. Разбира се, аз на първо място се надявам на Доналд Тръмп да победи на президентските избори, което се очертава като победа. Но нека не си правим илюзии за намерението на Доналд Тръмп по отношение на Европа и на НАТО. Защото Доналд Тръмп, поне в това отношение му завиждам, че е откровен, той казва така: ако аз стана държавен глава, НАТО е под въпрос, ако страните членки на НАТО не увеличат почти двойно военните разходи спрямо брутния вътрешен продукт. В момента това, което се иска от нас, е 2% от брутния вътрешен продукт за военни разходи. Полският военен министър преди няколко дни какво заяви? Че трябва да бъде 3% от брутния вътрешен продукт за военни разходи. Ако Доналд Тръмп стане президент, не искам да мисля какво очаква социалния бюджет на България, тъй като тези проценти, които ще се добавят към военния бюджет, откъде ще се вземат? Много ясно от социалните разходи. Той в момента се дават едни милиарди за, или за чертежи, или за други неща, които не са нито нужни, нито съществени. Но аз пък се чудя дали това няма да бъде възможност, ако Тръмп настоява за такива неща, а не той, а всички да напуснат НАТО. Не знам дали до там няма да се стигне с тези настоявания. Той още преди говореше за изтегляне на войски от Германия и други държави. Ами, добре? Доналд Тръмп е един откровен изолационист. Mm-hmm. И слава Богу, че е такъв. В момента води в президентската надпревара. Само се страхувам да му посегнат на живота. Тъй като Съединените американски щати имат много дълга и много убедителна история в тая насока. Да се елиминират политически, икономически, финансово неудобните фигури, които са на път да преземат Белия дом. Видяхме съдбата на братята Кенеди, Мартин Лутър Кинг, на кой ли не. Дори ако започнем и се върнем дълбоко в американската история, да не забравим и други американски президенти, които се разделиха с живота си само защото не играеха по свирката в конкретния случай сега на Уолл Стрит, на военно-промишления комплекс и на Пентагона. Добрата новина е, че Пентагона губи. Всъщност, споменавайки всички тези аспекти, няма как да не влезем и в темата за корпорациите и за банките. Тяхната роля в взимането на решения, въобще в неолибералната демокрация. Като споменахте банката, една българска банка онзи ден беше разкрито, че си позволява да замразява и да блокира сметки на граждани, само защото в рамките на 8 или 9 месеца по тези сметки не е имало движение, не е имало тегляне. Това, между другото, го давам така съвсем случайно се сетих за него. А въпреки, че взима такса за поддръжка на сметката. Да. И таксите непрекъснато се увеличават и годишните печалби на банките са вече умопомрачителни, космически. Говоря за банките, които са на територията на Българията. Ако от националното мина към европейското и интернационалното, към частното мина към общото, тиранията на банковия капитал, тиранията, образно казано, на световният Уолл Стрит е страхотна. И едно от оръжията им е смяната на валутата. Слава Богу, че ще прозвучи много цинично, но нека да го кажа. Слава Богу, че инфлацията в България е висока. Защото ако не беше висока инфлацията в България, ние на 1 януари 2025 година щяхме да приемем еврото. Но поради високата инфлация, на този етап, ние няма да приемем еврото. И тук съм напълно съгласен с Костадин Костадинов, който във вчерашният си диалог с президента Румен Радев му направи забележка, че неговите представители в Конституционния съд изневериха на очакванията на участници, половин милион участници в референдума за еврото и въвеждането му в България. Представителите на президентството какво така гласуваха? Как се държаха? Всичко това са основателни въпроси, но малко закъснели ми се струват. Защото трябваше да бъдат зададени по-рано и бих казал по-настойчиво. Така си мисля аз поне. Още когато беше погазен в парламента закона и беше престъпено нормалното право. Тук сте много прав, да, но както виждате, опозицията в парламента няма необходимото мнозинство, но забележете, има закон за референдум. Иначе нямаше да е опозиция. Не беше погазен закон за референдумите. За какво правосъдие говоря? Ние говорим за това, че Европейския парламент приема наказателни мерки, които посягат право, пряко правата на гражданите, засягат тяхната неприкосновеност, презумпцията за невинност. А в същото време в българския парламент беше погазен закона за референдумите и беше елиминиран вота на над половин милион български граждани, които искат референдум за еврото. Референдум, за да се види какво ще стане. Което ме кара да мисля, че наистина България е на път за установяването на една неофашистка диктатура. Звучи много силно, нали? Ма кой е очаквал доскоро, че това ще се случи? Ще елиминират гласа на половин милион граждани, че Европейския парламент снощи ще вземе такова решение за наказателна отговорност. Те, че ще ни вкарат в една война.
Всичко това, което правят последните 10 години е против всяка естествена и нормална логика. Най мрачните ни сънища, за съжаление, се сбъдват и тази ескалация води само към едно. Аз мисля, че за термоядерна война е пресилено да се говори, но за локален конфликт в рамките на европейския континент вече е напълно реално. Тия 300 000 войници, които в момента правят маневри в рамките на НАТО, за какво го правят? Да, и във вчерашния ден президентът на Руската федерация Владимир Путин заяви, че ако бъде заплашена целостта на страната или суверенитета, те имат ядрено оръжие, което биха могли да използват. И по конституция, по руската конституция, това е напълно възможно. Наистина нещата са доста тревожни. Пак ще кажа, слава Богу, че инфлацията ни е висока. Това, разбира се, е черна прогноза и за сега шансовете на за Европейския парламент за приемането на еврото са доста ниски, макар че Кристалина Георгиева онзи ден беше в България и заяви, че ако не началото на 2025 година, може да стане посредата на 2025 година, който ще бъде прецедент при приемането на една валута. Плашаме обаче хърватския пример. Хърватския пример беше следния преди една година. Хърватия не отговаряше на почти на нито един от показателите за приемане на еврото. 9 месеца, в които инфлацията да е в нормалните рамки от 3%. Доста се лъжеше по това, което се случи. Да, обаче въпреки това беше взето политическо решение за приемане на еврото и Хърватия влезе в еврозоната. Така че е възможно всичко, тъй като тези европейски либерали, които ни управляват, в най-лошия смисъл на думата либерали, са способни на всичко. Не, то точно това е, докато пред Европа стоят всичките, пред Съюза им предвид, стоят всички тези въпроси, те се занимават с джендария и как да напълнят континента с още повече нелегална миграция. Сега тази политика, плащане срещу заселване на мигранти, Какво е в контекста на всичко, което се случва в днешния свят? Това, което става, е изпълнение на геополитиката на американската страна, тъй като тези мигранти са следствие от войните на Съединените американски щати и техните съюзници, а така наречените коалиция на желаещи, да ги изборявам ли, 2003 година Ирак, след това последва Афганистан, след това последва Сирия, след това последва Либия, макар че в хронологически ред първо беше Либия, екзекуцията на държавните глави на Либия и на публични екзекуции на Либия и на Ирак, вследствие на което и арабските пролети, вследствие на което стигна до тази огромна мигрантска вълна. Това е пътя. Но Америка няма да приеме мигранти, тъй като океана е много дълъг, е много дълбок и мигрант не може да прекуси океана, но Средиземно море е напълно възможно. Помните ли Муамър Кадафи какво предупреждаваше, докато беше жив? Докато аз съм тук, нито една лодка няма да тръгне от Либийския бряг към Средиземно море, към Италия и към Гърция. Но той не е жив. Така че американската политика в този смисъл се оказа много успешна. Американската политика за разбиването на европейската демография, да го кажа направо така, и разбира се, на второ място, ролята на Ангела Меркел. Която знаем каква роля изигра за тази мигрантска вълна. Така че, когато говорим за мигрантската вълна, нека да гледаме корените на проблема, а корените на проблеми са отвъд океана и в Берлин. Това е така безспорно и не знам дали нямаше да е по-целесъобразно да се предвиди европейски бюджет за транспортирането им до Америка, все пак, вместо за вселването им тук. Дали щяха да ги приемат? Европейски бюджет се планира в момента за създаване на европейска армия. Тъй като Европа е, говоря за управляващите в Европа, са в паника от възможността Доналд Тръмп да поеме властта в Белия дом, след което ако НАТО се постави под въпрос, а както виждам Доналд Тръмп като бизнесмен каза така, или Европа ще плаща с 3-4% от брутния вътрешен продукт за въоръжаване, или ние се оттегляме от НАТО и затова вече не се говори, то се предлага Европейски фонд за въоръжаване. Първо се създаде вече на Европейски фонд за продукция, при която обществените поръчки ще бъдат на европейско ниво, на ниво Брюксел. Тоест, ако ние решим да се въоръжаваме и да купуваме продукция, ще бъде под формата на общи проекти, одобрявани от Брюксел. Този фонд фактически е подготовка за война. Да, така е. Така е, но тук не може да не си дадем сметка за цялата безпомощност, в която се намират псевдоелитите в Европа и в Брюксел. И според мен това ще свърши като една далавера и фиаско. Не съм съгласен с това, че са в безпомощност. Всички прогнози, които говорят за резултата от европейския вод, говорят отново за надмощие на Европейската народна партия и близките от тях формации. А дали това ще бъде така? Предстои да видим, разбира се, в едните месеци. Ако вярваме на социолозите, разбира се, но Европа трябва да се пробуди, Европа трябва да се събуди
И миналото предаване, мисля, че така завършихме разговора. На тези европейски избори се решава не само съдбата на колко депутати ще прати дадена страна и какви решения ще вземе Европейски парламент. Решава се кой да ни управлява. Урсула фон дер Лайен или пък представител на гражданите на Европа, за който, да речем, лобира Виктор Орбан. Ето да речем, как може да има държави като Словакия, Фицо, премиера на Словакия, и Унгария, премиера на Унгария Орбан, които водят подобна политика, докато България, която е гранична държава, външна граница на Европейския съюз, води в момента политика, която е контрпродуктивна на това, което говорите и вие за мигрантите, контрпродуктивна на нашите интереси в икономически плани, в говори за износните квоти, които ние много лошо предоговорихме, контрпродуктивно за нашите интереси в енергетиката, след като ние се затриваме своята ядерна енергетика, а даваме възможност на Турция, отлична възможност на Турция. Шапка свалям на турския държавен глава Ердоган с това, който прави енергийните проекти с Русия. И ние всички тези хора ги избираме, пращаме в Европа или в българския парламент и очакваме да се случи нещо по-различно. Тук е време българина да се събуди. Европа трябва да се събуди, но пак казвам, социолозите говорят за обратното. Ако може да им се вярва, те твърдят, че в бъдещия Европейски парламент ще наделеят отново формациите, които ще издигнат и ще наложат за шеф Урсула фон дер Лайен. За голямо съжаление. Ами, винаги с една особена условност към социолозите, но много ви благодаря, господин Енчев, за този разговор. Както винаги, много интересен. Остава да разберем отговорите на въпросите, които задавате. Ще се събуди ли Европа? Но се надявам в следващи предавания да имаме повече яснота. Трябва вече да анализираме. Много ми се иска България да се събуди. Защото, когато говорим за събуждане, преди 10 дни научих, че се организирал протест пред Комисията за енергийно и водно регулиране срещу очакваното увеличаване на, т.е. ликвидирането на нощната тарифа от 1 юли за електроподаването. И да разбрах, че пред Комисията за енергийно и водно регулиране от 2 милиона София имало 25 човека. Ето това говори, че наистина пробуждането е процес. Много тежък процес. Дай Боже да завърши успешно. Дай Боже. Благодаря ви отново, господин Енчев. Надявам се съвсем скоро отново да сме заедно тук в студиото и да говорим по всички тези въпроси. Уважаеми зрители, видяхте разговора ни с Велизар Енчев на живо тук по доста на важни теми, които очакваме всички да разберем как, разбира се, ще се развият. Останете и с нас, защото след минута сме отново в студиото.